Как научи за стипендия Гибсън и как тече кандидатстването там? Ами, значи аз научих за стипендията от доцентката ни Ростислава Тодорова, която ни преподава по теория на изкуството, по перспектива, беше публикувала групата. В визуалните изкуства беше го публикувала. Основните неща, които гледат, са едното е за отличен успех, другото е за доходите, нали. Те подпомагат студенти с по-нисък семейен доход, нали, с минимален семейен доход. Доста бяха документите, които събирах, до НАП ходих за миналата година да си изкарам, да съм си платила данъци, ако имам нещо, гледате на семейството. Гледах и от дипломата, нали, какъв успех имаш, те ти ги образуват, нали, от диплома и от кандидат студентския изпит. Как се доказват обаче творческите успехи, защото знаят, че стипендията не е само социално насочена, напротив, иска да развива точно дарбите и уменията на талантливи студенти? Копия от дипломата, да видят какво си завършил, нали, и бележка от университета, че де-факто си записан първи курс в български университет. Това беше едно от условията, за да видят и къде учиш, нали, че си студент първи курс. Как ще ти бъде полезна тази стипендия и за какво ще използваш средствата? Мен е доста полезна в финансов план. В принцип, аз съм художник, нали, рисувам от време на време карикатури, портрети, но нямам че толкова много поръчки. Мечтата ми е един ден да си направя собствено студио, което е за реклама, за подаръци, да си отворя фирма в един момент, да правя и курсове обучителни за деца, за по-възрастни, но просто в България е малко трудно без средства и се опитвам да събера някой лев. Смятам, че тази стипендия по всякакъв начин може да ми помага за тези 4 години и за обучението ми, за развитие и за по-нататък. Тази година е наистина много тежка за всички свободни артисти. След като премине годината, как ще работиш, за да успееш след тези планове и да бъдеш успешна и в образованието си в катедрата по визуални изкуства, но и да придвижиш напред ето тази твоя идея за ателие, за студио? Тя е малко, като че ли остава малко за по-напред, нали? Като завърша, макар че аз от доста време си го мисля, но е малко трудно, нали, в момента както ми е малко трудно да работя и да уча. Ми остава достатъчно време и да уча и много ме притеснява това. Иначе лятото ще имам сигурно повече време за себе си специално, защото сега цялото ми време отива да уча и да правя поръчки. Особено по празниците, сега по Коледа пуснах малко реклама и имам доста работа. Как рисуваш портрети и карикатури? По снимка или от натура? Защото просто някак хората да присъстват, особено в момента, съвсем в тези времена, пращат си така хубави снимки от близък план и казвам даже някакви снимки да пратят, за да мога да им фана прилика. По тяхна идея е горе-долу, някак им помагам с идеята и правят това, което искат. Когато правиш карикатури, винаги го има риска изображението да не се хареса на този, който е изобразен. Как се справяш с това? Ами, значи, аз предварително им пращам скицата да я одобрят. Без одобрение няма завършвам. Един път съм си патила вече, така че карам хората да кажат харесва ли ви. Ако им харесва, довършвам я. Тази стипендия дава възможност и ако в следващите години отговаряш на изискванията, докато завършиш бакалавърска степен, да продължиш да получаваш и в следващите години. Ще положиш ли усилия в тази насока? 100% ще положа усилия. Това е нещо, което си доста не се мисли. Каквото зависи от мен, ще го направя. Вече там нататък е божа работа. Това, че съм я избрали, пред мен това е много голям късмет. Въпреки всичко, човек, освен всичко останало, трябва да има и доза късмет в този живот. Това си е от Господ късмет.